Добро утро на ден 2 от хайка ни в Алпите. Матерхорн се вижда прекрасно. С нощ успях да направя и нощен таймлапс. Цяла нощ нямаше почти нито един облак. И сега сме се запътили към едно езеро зад мен, защото отражението е уникално. Снимал съм го с дрона, да отидем и ние да си направим снимки. И след това ще закусваме днес и трябва да се разберем за хайк, защото още не сме преценили колко дълъг ще е, откъде ще минем, но със сигурност ще е максимално кратък. И така, оставете да гледате кадри. Малко преди да тръгнем, все още мислим как ще направим хайка. Тръгваме с идеята да стигнем до Горния град, но по-скоро се съмнявам. Днес просто на разклонението за Горния град може би ще отидем към Зермат. И така. Ден 2 започна, потегляме на преход. Първо трябва да стигнем до там, ще имаме изглед към глечера и след това продължаваме по този ръб, така надолу и към Зермат. Тук що слязохме от един ръб, ще видите кадри от него. Сега продължаваме надолу по едно съвсем леко пътче, което е за коли. И настрани има водопади, разбира се Матерхорн. Днес времето е още по-хубаво от вчера. Там се вижда 4000-ника, който вчера видяхме само сутринта. След това цял ден беше в облаци. Така че в момента се чувствам добре. Мисля, че ще успеем да се качим до Горния град. Но още има време да решим, защото наистина е много тежък преход до там. Така че все още вървим надолу и ще преценим на разклонението. Стигахме до второто езеро. То също е много кристално чисто и продължаваме надолу. Вчера минахме по този ръб, за да стигнем до хижата. Днес сме отдолу. Остава едно био, може би, и прехвърляме и стигаме до Горния град. И оттам се пускаме по един друг път
Ето го Матерхорн отново. За не знам си кой пореден път в този влог. Мина границата от 3000 метра и минаваме сега точно под влака, за да видим този глечер и още много 4000-ници. Добре дошли в Зермат, официално вече. Не бива от любимите неща да приключвам прехода на асфалта. Взех си мини Матерхорн. Гледай го. На Матерхорн топъл шоколад. Мечта! Потегляме от Зермат за последно. Дали се вижда Матерхорн, не мисля вече. Във влака сме, тук има някакви масички с много яки карти. И едно от последните видеа, просто много сме изтощени.